Общо около 4,4 милиона лева ще бъдат вложени за възстановяването на инфраструктурата на двете най-пострадали общини Камено и Бургас по време на наводнението през 2017 година. Това ще стане факт, ако от Европейският фонд Солидарност одобрят изготвените проекти. В община Камено щетите от бедствието възлизат на 12 милиона лева. Местната администрация подготвила проекти за 1,7 милиона. Те са за аварийно укрепване на пътя между селата Полски извор и Черни връх. Частично ремонтиран и аварийно укрепена ще бъде отсечката, свързваща селата Константиново, Тръстиково, Ливада. Допълнително в село Ливада, което пострада най-много, ще бъдат ремонтирани две улици. С проектите община Камено е готова и са входирани от 31 януаря пред МРРБ. Сумата от 1 733 000 лева е разпределена в три проекта, така че откъдето можем дързаем и търсим средства за възстановяване на общината. След голямото бедствие в Камено бяха отпуснати държавни пари за възстановяване на някои от пострадалите селища, други средства бяха отпуснати от общинския бюджет. Оказа се, че са крайно недостатъчни. Това принуди местните да отделят пари от личния си джоб за възстановяването на някои от засегнатите съоръжения в района, като ето този мост в село Русокастро. Водната стихия тогава буквално го завлече. Много се помогна. Сега, което е истина, истина е. Обаче това, което касае нас земеделците, защото тия пътища ги ползваме само ние, земеделски производители, бяхме принудени сами да се справяме. И ние се видяхме в чудо и аз с мои средства, викам какво ще чакам повече, с мои средства, то е ядрия камък, аз го доставих някъде към 2000 лева, ми струва всичкото това. Председател на кооперацията, той поръча едно багерче, и то го заравни, и той някакви средства е дал. Наводнението през 2017 година в Бургаско взе 4 жертви. Най-засегнати от водният ад бяха селата Ливада, Полски извор, Черни връх и Равнец.